Гледате на фокус. Ще има ли правителство с третия мандат, както намекна президента Плевнелиев, и при какви условия Продължаваме промяната ще подкрепи такова? Разбира се, ще говорим за това дали ще успеят и с втория мандат. Освен това, има ли разцепление в редиците на Продължаваме промяната, което да личи по начина, от начина, по който гласуват в зала? И какво означава, че Продължаваме промяната сядат на масата на преговори с ГЕРБ? Гостува съпредседателя на Продължаваме промяната Асен Василев. Здравейте! Здравейте! Да започнем от там. Направихте ли крачка назад в позициите си? Остана впечатлението, че доскоро отказвахте да преговаряте с ГЕРБ, а сега стана ясно, че във вторник ще има среща с тях. Не, не правим крачка назад. Още от първата вечер и от първата пресконференция след изборите, която дадохме, казахме, има 16 приоритета, по които ние преговаряме с всички партии, открито пред камери в парламента, като опозиция. От нея, може би месец, някоя партия да реши, че все пак иска да преговаря по тези 16 приоритета, открито пред камери в парламента. Радваме се, че започва да се случва и да говорим наистина за проблемите на българските граждани. Тоест казвате, че до момента не сте отказвали срещи с ГЕРБ, защото остана това впечатление? Ние сме отказвали срещи за подкрепа на правителство и продължаваме да отказваме срещи за подкрепа на правителство. С разни контактни групи и всякакви други такива неща. Срещи никога не сме отказвали за 16-те политики, които да залегнат в едно управление, един бюджет. Понеже се обърках в един момент, искахте среща само с Борисов. Когато ГЕРБ искаха среща за избор на председател на парламента, беше това. И тогава пак ние отидохме, знаете, в зала Запад. Казахме, който иска да дойде в зала Запад, нито една политическа партия не дойде. Но всички тези неща се случват пред камера, в парламента и ние си говорим за 16-те политики и ясно сме заявили, че ние сме опозиция, мандат на ГЕРБ не подкрепяме. Има ли пръст в тази среща президента Плевнелиев? Не. Тази среща, доколкото знам, Десислава Танасова е договорила с Андрей Гюров. Тоест президент, защото вчера президента Плевнелиев каза, че успял да договори такава среща. Не, с президента Плевнелиев се видяхме на изпращането на немския посланник за около 5 минути. Като част от една голяма група хора с още 50 човека. Само да кажа, някой лъже, не знам кой е, но някой лъже. Или аз не съм разбрала. Да, това е другия вариант. Да. Но, ако не съм разбрала, много хора не са разбрали също така в този конкретен случай. Как да ви кажа, някак си това, което аз усещам, е, че всеки се опитва да направи интрига, не знам какво такова се случва. Такова ли е времето? Времето е такова и то е такова, защото стана ясно, че ГЕРБ нямат мнозинство в този парламент. Те, ако имаха мнозинство, Росен Желязков щеше да е шеф на парламента. Ако имаха мнозинство, всички комисии щяха се избрани от това мнозинство. Ако имаха мнозинство, щеше вече да има правителство. И като нямат мнозинство, се опитват сега така да замъглят цялата обстановка, за да прикрият тази си слабост. С кого ще се срещнете обаче? Борисов няма да е там, стана ясно. Това беше казано. А пък хората, които са компетентни каза, че ще е Томислав Дончев. ГЕРБ обаче обявиха Десислава Танасова, Кирил Ананиев, Делян Добрев и други депутати с експертен проблем. Да, това, което ние сме казвали винаги, това трябва с хората, които са компетентни да говорят по тези 16 теми. Вие ще бъдете ли? Най-вероятно, да, тъй като бюджет е голяма част от тези теми, енергетика е голяма част от тези теми. Имаме също всичките закони, свързани с антикорупционната програма Кирил и законите, свързани с ПВУ. Ми трябва да решим утре, имаме събиране на изпълнителния съвет, който ще бъдем. Ще бъде на база на това, кои са хора, които могат да говорят по тези теми, тъй като тя среща не е политическа, изцяло техническа, затова тези закони, как да ги придвижим напред и тези теми, как да залегнат в един бюджет. Между другото, голям проблем е, че няма бюджет вкаран за разглеждане в Народно събрание. Това също ще го поставим като позиция. Най-малкото една декларация на Народното събрание, правителство да вкара бюджет за 2023. Задаваме този въпрос непрекъснато, за да съм сигурен, че няма промяна в позицията, или пък ако има да я разберем на време. За коалиция с ГЕРБ, не. По каквато и да било форма, отговора все още е не, така ли? Той винаги е бил не и продължава да бъде не. Кажете ми, вие ли сте? Да, искате да. Да, само да кажа, не знам защо има объркване. Тези 16 политики ги заявихме, мисля, че един-два дни след изборите. Защото се говори за различните мандати и в различните мандати, знаете, президента Плевнелиев, това, което каза вчера, е, че има златен шанс, ако мандата отиде, третия мандат в Демократична България, да бъде сформирано правителство, което всъщност с мандата на Демократична България да привлече и Продължаваме промяната, и ГЕРБ, и да бъде сформирано стабилно правителство. Това на мен ме звучи като научна фантастика. Защо?
И по редица причини. Първо, шанса да отиде в Демократична България мандата, имайки предвид отношението на президента към тази партия, е почти нулев. Оттам нататък тази нула може да умножим по много други неща, които няма да се случат. Ако отиде, трябва да видим Демократична България какво ще предложат с този мандат. Демократична България бяха ваш партньор. Демократична България, смятате ли, че могат да намерят формулата, в която и вие да участвате? Силно се съмнявам. Защо? Защото има едно фундаментално разделение, което всъщност прави невъзможно ние да работим с ГЕРБ. И това фундаментално разделение е, че начинът по който се харчат средства трябва да се промени. Начинът по който се харчат средства, който е непрозрачен, през поръчки, през клиентелистски фирми, всичко това нещо, трябва да се промени. Аз слушах малко по-рано, министър Шишков беше при вас, той разказваше как се е случвало. Не е преди това, как се са раздавали поръчките, пък нямало магистрала, пък се дали едни пари. Така беше. И всъщност, в момента, за съжаление, това, което виждаме, тази поръчка, той, която каза Русе Велико Търново, е много подобна. Има обявена поръчка. Направено е възлагане на 30% по-висока цена, отколкото е била пределната цена на поръчката. И това възлагане е направено на инженеринг, т.е. да се направи проектиране и строителство от една и съща фирма. И няма банкова гаранция. Само да ви попитам обаче, прекъсвам ви. И съответно, ако така продължаваме да разходим пари в страната, това е абсолютно безумие. Ако Демократична България стигне мандата до тях, защото много малко вероятно е да успеете да сформирате правителство, така, втория мандат, нали така? Да. Аз мисля, че и първи и втория мандат са ясни. Нали? Ние ще положим усилия, но с 53 депутати правителство. Защо се съмнявате, че Демократична България ще получи мандата въобще? Ако го получи, може да намери формула, в която да бъде контролирано разходването на средства. Тоест да бъде поставен един нов модел на управление, с който и вие да нека да ви кажа по друг начин. Ако имаш такава вероятност, нямаше Вежди Рашидов да е председател на парламента. Демократична България щеше да е намерила начин да излъчи председател на парламента, който да бъде подкрепен от различните политически сили. Видяхме, че се получи друга конфигурация и тя излъчи Вежди Рашидов. Добре, да ви питам за това дали имате проблем с дисциплината в Продължаваме промяната. От това, което видяхме като гласуване в зала. Нямаме дисциплина. Нямате дисциплина? Да. Вие сте недисциплинирани? Да. И това е много важно да се каже. Да. Още миналия парламент се опитахме да го обясним. Знаете, тогава се получиха сблъсъци между БСП и господин Дунчев. Отделно имахме някои други депутати. Ако погледнете нашите гласувания, групата в някои гласувания гласува един, но в някои гласувания гласува доста шарено. Някои хора имат различно мнение. И това е защото ние нямаме дистанционно на депутатите да кажем тук задължително натиснете за, тук задължително натиснете против. Някои го наричат недисциплина, партийна култура. Това не е и партийна култура. Различна е партийната култура. Партийната култура я обсъждаме. На базата на това обсъждане може да си направим вътрешно гласуване, примерно в групата или в Национален съвет, но оттам нататък всеки депутат си спазва клетвата. А клетвата на депутата е, че той е там да защити това, което вярва, че е български интерес по най-добрия начин. Кой си спази клетвата? Защото по отношение на американските самолети, вие гласувахте против, Кирил Петков гласува за. Точно така. И двамата сте съпредседатели. Да. Каква е позицията на партията ви? Кой си спази клетвата и кой е правия случай? Да. Мога да ви кажа, защо тук се получи шарено гласуване. Ако решението беше дали въобще да се купуват тези самолети, най-вероятно щяхме да гласуваме против. Решението, за съжаление, беше това. Тези самолети е решено, че се купуват още когато са поръчани първата осмица. Е ясно, че се поръча и втора осмица. Е ясно, че тя ще се поръча, за да може да имаме поне 16 самолета, които да летят да пазят България. Тоест, това не беше решението. Решението беше тези самолети при какви условия се купуват. Това, което е договорено, е, че голямото плащане ще се случи 2026 година, което е годината след като получим първата осмица. До тогава има около 10% капаро 11, които се плащат. До тук добре. Това отговаря на принципите, които винаги сме казвали на ИКТО партия, че ние не искаме да плащаме за вторите самолети преди да сме видели първите. Въпросът, който дойде и който всъщност различни хора оцениха по различен начин, е, че клаузата, която да каже, ако има допълнително забавяне и ние първата осмица я получим след 25-та,
да има допълнително забавене на това голямо плащане. Тази клауза липсва. И сега въпрос е, нали, за мен това е фундаментален въпрос, който към аз искам да сме напълно подсигурени, че няма да платим това парите преди да дойде осмицата. Това сега ли се е появило или го е имало и преди? Ами това е... Това, въобще да има разсрочено плащане беше договорено като част от преговорите, което върши Министерство на отбраната по време на нашия кабинет. Защото, знаете, първите ги платихме на куп в началото. А разсроченото плащане да дойде след получаването на първата осмица също е договорено. Против нещо, само да преведа. Гласувате против нещо, което всъщност е прието по време на вашето управление. То не е прието. То е в процес на договор. Но е договорено по време на вашето управление от Министерство на отбраната. И схемата за плащане е договорена. И остава последното парче, което трябва да се договори, което е да има забавене на плащането, ако има забавене на доставка. Защо не чухме думите ви тогава против? Тогава, когато се договаряше? Защото казуса... Аз съм казал колкото пъти, сигурно ако влезете и във вашите архиви, ще проверите, че ние трябва да платим за втората осмица, когато получим първата. Това съм го казвал сигурно поне 20 пъти. В това число и, знаете, стана дума, когато се обсъждаше, нали, вторите самолети, дали да ги купуваме, да не ги купуваме и така нататък. Разбрах ви. Да. Вие имате това мнение. Да. В момента, тъй като вие и Кирил Петков сте на различно мнение, това според мен, според вас давали различни сигнали на хората, които са в партийните ви редици? Не. Това дава много ясния сигнал, че когато казуса е, как да кажа, на кантар. Защото плащането е предвидено след първата осмица, но не е гарантирано след първата осмица. Когато нещата са на кантар, всеки си преценява колко за него всъщност този кантар, на коя страна навежда. Няколко бързи въпроси. Има ли разцепление в Продължаваме промяната? Не. Александър Дунчев каза днес, в Продължаваме промяната има хора, които лъмтят за постове и власт. Кого визира? Не знам, трябва да питате господин Дунчев. Ние ще го питаме между другото, ако има такива проблеми, да ги отстраним. Имате ли противоречия в Продължаваме промяната с определени личности? Винаги има противоречия. Това е най-хубавото. Хубавото е, че винаги има противоречия, винаги има лично мнение и няма санкция за личното мнение. Добре, по друг начин ще ви питам. Ловите формират ли се в партията ви в момента? Не. С Даниел Лорер имате ли противоречия? По някои въпроси, да. Финансовата дисциплина ли е едно от тези противоречия? Не. Тоест, дали в финансите да се води по-дясна политика? Не, и дали да... не, противоречия там нямаме. Но това, което искам да ви кажа, много важно. Знаете, господин Дунчев, конкретния случай, изразява мнение и преди това изразява мнение, които, примерно, голяма част от групата не е съгласна. Господин Дунчев, именно благодарение на това, че изразява мнение, остана водач там, където беше. Срещу него нямаше никаква санкция. И сега ли ще остане? Да, той остана... Сега за тези избори, въпреки че противоречията бяха преди това. Какво е имал преди? Да, ма за да се изчисти, това е нормален процес. Как да кажа, монолитното партийно поведение, не поведение, така? Всъщност според мен е изключително нездравословно. Защото това означава, че една малка група хора или един лидер тръгва да се налага на всички останали и ги използва за ръчички. Тогава защо да имаме 53 депутата в парламента? Ми дайте да има един човек с копче, на което пише 53 и да не плащаме 53 заплати и да държим 53 тук човека. Това е въпрос за това, че може би когато двамата лидери на една политическа формация са различни на различни мнения, това вероятно може да обърка. Може. Може да обърка хората. Можем и ще излезем, нали, с обща позиция по тая тема, ако тя е толкова важна. В случая, нали, дали ще си гарантираме, че ако има забавене на първата осмица самолети, ще има забавене и на плащането, не сметнахме, че е чак такава огромна голяма тема, нали, по която да трябва да се излиза с позиция. Да ви питам, интересно ми е, вие ли сте лошото ченге в Продължаваме промяната по време на консултации и преговори с президента? Не. Това, което аз правя, казвам това, което мисля. Сега това, ако е объркващо за някои хора... Защо казахте на президента Радев, който назначава шефовете на службите, че те не са си свършили работата? Защото така смятам. За какво не си свършиха работата? Ами, според мен има много разследвания, които не бяха доведени до край. Дайте пример. Ако искате да вземем разследването за текущите ремонти. И парите, които са раздавани по текущи ремонти. Ако щете, нали, може да вземем редица разследвания, свързани с така прословутите пачки, кюлчета и така нататък.
Ако щете, може да вземем редица разследвания, свързани с теми, свързани към сигнали към Европрокуратурата. Просто, как да кажа, това, което много често получаваме от ДАНС, а и от част от другите служби, е есе. Ние не получаваме реална информация. Не получаваме доказателствен материал. Пишат ви есето от ДАНС, така ли? Да, получаваме есе. Есе на тема една жена казала. Има ли вина президента за това? Той назначава шефовете на служби и те си... Обича хора, които пишат есета. Ами не знам, но всичките тези шефове на служби са назначени по време на служебен кабинет. Когато и премиера е бил назначен от президента, т.е. почти еднолично той е назначил тези шефове на служби. Затова и там стана дума за тях. Стори ли ви се искрен президента в желанието му да намери решение и да имаме редовно правителство? Надявам се да е искрен. Защото на България наистина и трябва редовно правителство. Смятате ли, че ще го имаме? Много съм скептичен. Вървим към финала на разговора, но искам да обсъдим една набързо, ако е възможно, една точка 13 от вашите 16 приоритета, които споменахте и в началото и казахте и веднага след изборите, за които сте готови да подкрепите бъдещото правителство. Тази 13-ка май е доста фатална в случая. Там сте записали до 3% дефицит. Изпълним ли е? Да. Кое ви кара да смятате така? Защото според ГЕРБ няма как да се случат всички социални политики, които предлагате и да остане тая точка 13. Ето за това ние сме конструктивна опозиция. На среща във вторник ще обясним как според нас това може да се случи. И това би бил нашия принос към един евентуален бюджет. Можете ли да го обясните в последната минута на предаването? Може, разбира се, да. В момента, тази година, се очаква да завършим с по-голям номинален брутен вътрешен продукт и по-големи номинални постъпления, защото ръста ще бъде по-голям на икономиката. Актуализацията заложи ръст от 2,8%, ние очакваме ръст от почти 4% в края на годината. За до година, това, което е заложено в макрорамката, е ръст от 1,8%. Международния валутен фонд и нашите оценки са, че ръст ще бъде поне 3%. Инфлация също ще бъде с процент 2 по-голяма от правителството. Което означава, че БВП-то ще бъде по-голямо, което означава, че ще има приходи около 4 милиарда повече, отколкото служебния кабинет е предвидил. Другото, което е, че няма да се наложи този ръст от 3 милиарда лева в капиталовата програма, тъй като тази година тя беше рекордна и няма да бъде изпълнена, така че може да си заложим същата и за до година. И това, и това ще са бъде 3 част милиарда. От разговорите. Значи между 4 милиарда по-малко приход и 3 милиарда повече разход, което е заложил служебния кабинет, това са 7 милиарда. Много ви благодаря. Асен Василев, съпредседател на Продължаваме промяната, за част, повдигна завесата на част от разговорите, които предстоят да се случат във вторник с представители на ГЕРБ. И също така едно изречение, което запомних за финал на разговора, е, че третия мандат с Демократична България като носител на мандата и сформиране на правителство звучи като научна фантастика. Да видим дали е така. Сега останете с новините, ще се видим малко след тях.